По дяволите, клаксона ми не работи. Какво да правя? Две хубави, прясно боядисани хорни от Honda Shadow 86 година. За жалост не работят и трябва да разберем какво им е. Проблема се оказа прекъсната електрическа верига. Сега заедно ще ги отворим и ще се опитаме да ги оправим. Първо да махнем закрепването. Много странна гайка, или по-скоро болт. И да освободим тези декоративни пръстени. Този е готов и този. За жалост хорната е капсулована и единственият начин да я отворя е да разпъна този уплътнителен пръстен. Язък за новата боя. За жалост с отверката не става и се налага да пробваме с тежката артилерия. Не е много здраво и капсуловано. Май ще трябва да го изрежа цялото. Еми да почваме. Я да видим докъде стигнахме. О, справяме се чудесно. Още малко и ще се отвори. И ето ни и на финала. Та-да! Всичко изглежда наред. Чисто е, гарнитурата е здрава, бобината също, но да видим. Нищо. Може би са прекъснати ето тези връзки. Тук има, тук няма. Какво става? Сега работи. Оплътних и притегнах електрическите връзки и сега имаме сигнал както тук, така и тук. Време е да я сглобяваме, но искам да ви покажа и принципа на действие. Електрическият магнит придърпва този метален елемент, а пръстена изключва ето този прекъсвач. При това магнита отпуска, връща се обратно и се получава едно трептеливо движение. Цялата тая мембрана вибрира бързо и се получава познатия ви звук бип-бип. Като затегнем бип-бип и готово. Време е да сглобяваме. Но как ли? Прецаках този пръстен. Трябва да намеря друг начин да я затворя. А какъв ще е той ми хрумна след като разгледах тази хорна. Направена е да може да се разглобява и сервизира. Пробих деликатни дупки по ръба, нанизах болтчета и съм изрязал една нова гарнитура. Време да я сглобявам. Болтовете са затегнати. Сега да сложим тези елементи. Да проверим финално електрическата връзка. Има я. И тест с изправител. Напрежението му е малко ниско и не може да се получи продължително звънене, но се личи, че се опитва. Сигурен съм, че на мотора ще се получи. Връщаме декорациите и тази и се заемам с свирка номер 2. Тук нещата са ясни, действаме по същия начин. След като оправих и втората свирка, е време да ги монтирам. Не е ли по-добре така? Време да ги пробваме. Вау, звучат чудесно. Вече ще ме чуват на пътя. И двете в хор. Страхотно! Това е от мен за днес. Надявам се видеото да е било полезно и ако се наложи да може да си оправите сами свирките. Довиждане и до нови срещи!